Битие 6 глава. Като започнаха човеците да се размножават по лицето на земята, им се раждаха дъщери. Божиите синове, като гледаха, че човешките дъщери са красиви, вземаха си за жени от всички, които избираха. Тогава рече Господ: Духът, който съм му дал, не ще владее вечно в човека, защото той е плът, затова дните му ще бъдат 120 години. В онези дни намираха се изполините на земята, а също и след това, когато Божиите синове влизаха при човешките дъщери и те им раждаха синове. И те бяха онези силни и пречути старовременни войни. И като видя Господ, че се умножава покварата на човека по земята и че всичките мисли на сърцето му клонят постоянно към зло, Господ се наскърби, че беше създал човека на земята, и огорчи се в сърцето си. И рече Господ: ще изтреби от лицето на земята човеците, които създадох. Човеци, зверове, влечуги и небесни птици, понеже съжалявам, че ги създадох. А Ной придоби Господнето благоволение. Тези са сведенията за Ной. Ной беше човек праведен, непорочен между съвременниците си. Той ходеше по Бога. Ной роди 3 сина – Сим, Хам и Яфет. И светът се разврати пред Бога. Светът се напълни с насилие. И Бог видя света, и ето бе развратен, защото всяка плът бе извратила земния си път. И рече Бог на Ной: свършекът на всяка плът се превижда от мене, защото земята се изпълни с насилие чрез тях, затова ето ще ги изтребя заедно с земята. Направи си ковчег от гоферово дърво. Стай да направиш в ковчега и да го измажеш отвътре и отвън със смола. Направи го така: дължината на ковчега да бъде 300 лакти, широчината му 50 лакти, а височината му 30 лакти. От вресите направи на ковчега, като изкараш ковчега без един лакът до върха, а вратата на ковчега постави от страна. Направи го с долен, среден и горен етаж. И ето аз ще докарам на земята потоп от вода, за да изтребя изпод небето всяка плът, която има в себе си дъх на живот. Всичко, което се намира на земята, ще измре. Но с тебе ще поставя завета си и ще влезеш в ковчега. Ти, синовете ти, жена ти, снахите ти с тебе. И от всичко живо, от всяка плът да вкараш в ковчега, по 2 от всеки вид, за да опазиш живота им със себе си, мъжко и женско да бъдат. От птиците според вида им и от добитъка според вида му, и от всички земни влечуги според вида им, по 2 от всички да влязат при тебе, за да им опазиш живота. А ти си вземи от всякаква храна, която се яде, и събери я при себе си, за да бъде храна на тебе и на тях. И Ной направи всичко, което Бог му заповяда. Така го направи. Амин.